Здравейте, вие гледате Zoom с мен Ванчела и до мен са Пламен и Иво, които сега ще си представят новата песен, която не е само тяхна, ами е на Павел Венц и Венц и Дара. Няма да си тръгнеш с друг, така се казва парчето, нали? Точно така. Как се случи така, че вие петимата изведнъж сте заедно, освен на една сцена на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour, сега ви виждаме и в едно парче? Еми как се случи, честно казано, става много спонтанно. Отидахме с идеята при Павката и той много се изкефи и я развихме. Обаче вече песента като стигна до един по-преден етап и Павката каза, много яка песен, айде и с Венци да влезем в песента, да направим нещо заедно. Пак ние викаме супер, много яка идея. И така песента стигна се още по-преден етап. И след това дойде Дара в студиото изведнъж от никъде и каза, е, момчета, и аз влизам тук, или ай как да стане по друг начин тая песен, и аз трябва да съм в тая песен, и ние какво да правим, малко нахално дойде, ама взехме я и Дарчето и така се получи песента. Много забавно, много свежо, много бързо. Не съм дошъл тук с брат ми, само за да гледам как друг ще те изпрати. Забрави ги тия яхти, сваляй дрехите и да танцуваме с лакти. Какво друго така е, ви помага за вашето приятелство помежду ви? Ами, на първо място естествено е музиката, освен това, където и да отидем заедно, когато сме петимата, където, каквото и да правим винаги ни е забавно, някакси по такъв начин сме свързани, че все едно се познаваме от 10 години, а всъщност изобщо не са 10. Добре, разкажете ми за видеото, имаше ли някакъв момент, който беше интересен, който ще ви остане така като смешен, може би, или някаква такава случка по-интересна? Може би за мене, не може би със сигурност, снимките на яхтата, защото аз да сега качвам съм се на яхта обаче преди много години и не знаех, че има морска болест. Наистина ли? Да. И като се качих на яхтата ми стана след първия час адски лошо, защото имаше много големи вълни и то на всяка една падане на яхтата от вълната, че се преобръща всичко отвътре и не съм имал някакви изцепки брутални, обаче по едно време вика, Тиво, ела да снимаш и аз бях и така легнал. И викам, не, не мога да мръдна от тука. Аз това ще го запомня със сигурност, Пламен не знам. Павката се изръси от джета много брутално. Венци не беше карал никога между другото, той се справи добре. Аз и Иво бяхме карали, обаче и Павката и той искаше, той настъпваше до последно, вълни, скача и единия път само плесна много яко във вълната. Имаше ли рана? Падна като супер. Е, във водата рана чак нямаше. Стават понякога. Чак рана нямаше, обаче беше много суперменско падане такова. Джета продължи напред и Павката фръкна и така отстрани него. Обаче това го има заснето с дрона със сигурност. Някъде ще го пусне все някога. За един ден ли заснехте цялото видео? За един ден от 7 сутринта си почнахме и приключихме вечерта. О, супер, и сте си прекарали страхотно. Сега какво предстои за вас август месец? Какво ще правите? Ами август месец, естествено имаме участие. За жалост няма концерти на Coca-Cola и The Voice, тези септември месец, чаквайте ни. Но ние имаме заведение на плажа с Пламен, което въртим, работим и лятото, когато нямаме ангажименти, участие и неща свързани с музиката, сме там. Значи ще отидете малко и да си починете, но така ли ще намерите време за ваканция? Еми, тя нашата почивка винаги е така свързана с работа, обаче зна всичко това удоволствие. Изобщо няма нужда от почивка, честно казвам. Здравейте, ние сме Пламен и Иво. Гледайте новата ни песен, няма да си тръгнеш друг по The Voice.